И здравей, драги зрители, аз съм The World. Днес ще играем на Тревадор България. Трябва да започне игра. Така. Има игра, има приятелска игра също. Всички приятелска, ама какво да приемем? Има различни, ама те може и да не играят. Разбирате. Така, сега. Така, вижте. Значи. Ето. Стегляне на база. Ето е моята база. Царево. Колко дълбоко могат да се гмуркат делфините метра? О! Аз съм двама. Ето тук ще завладеем. Това е по-голяма. Ще завладея това и житно поле. Защо така? Защото те са по-големите. Завладяхме житно поле и Балкания. Ето това кой ще вземе. Розова долина, сериозно. През коя година е създадена технически университет в града? На първо място съм, ето трябва да е точно бърз отговор, ама просто разбирате, че тук в тази игра сега, когато например си доста близо си на първо място. Избрах. Ами вижте, те нямат право и да избират там. Дунавия! Коя е цифрата с най-голяма стойност в космичната бройна система? 8. Ето, видяхте ли? Само с една цифра. А другите само 100. Нали? Запом служа. Ще завладее ето и тук. Да видим колко. Там той няма да може. Няма да мога там. Сега тук няма да мога да завладея. Там се е моето. Аз почти завладях цяла България. Почти цяла България. През коя година Таджи става независима? 1986. Аз съм на първо място. За кой отговаряте си? Той е само игра, толкова беше срещу истински, нали, например, ако е също един мой приятел. Разбира се, че нямаше да съм първи. Може, иначе това е защо, даже, това са роботи. Сега заводим калякра. Станаха само 4 държави. 4 градове обърка са. Много се объркам. Толкова ще завладях цяла България. Колко метра е висок паметника на Колумб в Барселона? 190. 60. Ето, видяхте ли, отново са на първо място. Просто трябва другите да са, например, ако те са на по-тага, на по-високо, аз съм на, например, 160, аз бях на 190. Как да го разбереш? 190, 120, 60, а те са на 201, как да не са... Ама ги бе става завладях почти цяла България. Той е зеления, само една държава, само един град. Не знаеш. Те ще се опитва сега моите. Как се нарича науката за устройството и еволюцията, разпространението, значи ботаника.
някой сгреши. Да, толкова. Не, аз няма завладение. Кой от изброените държави не е от групата на силни развитите страни? Няма да ме копираш. От коя година се смята, че започва използването на грамофона? Кой? Не мога да повярвам, завладяха. Завладяха, това е най-големия град, бе. О, така, сега ще се опитам да си го върна пък. Няма ми взимаш неща. Кой град се намира Националния музей на спорта, създаден през статутата? Габрово. Само ако избереш моите, ще видиш едно. Кралството ми! Кайро е столица на студент Египет. За кой избираш Египет, бе? През коя година е роден американския повец Майкъл? Изгоних та, Все пак аз съм си на първо място, но не успя да се завърна това. Но ще се опитам да се върна. Ще се опитвам винаги, ще се опитвам. Коя е цивилизацията от Китай и т.д. Шу! Избирай моето! Колко видове приличия има в български език? О май гад! Ама все пак е трети. Само ако избереш моята, избирай зелената! За кой избираш мене? Кой от изброените песни на Орлин Гаров не е дует Кристина Димитрова, а с Мариана? Но все пак аз съм завладял повече, нали? Синя. Няма, бе, избирам си тая, няма начин. Небесствата и Балкания. Кой от изброените небесни тела е най-близо до Земята? Марс. Не, бе, защо, бе? Избери Сатурн, сега ще аз се върна. Колко лазарови района е разделена в България? 5. Вземам си я! Видяхте ли? Взех си Балкания! Това е на Кинг Вегас, знам да видя. Къде хората пият чай с сол? Защо? Как ми си върнах държавата? Червения вече започва да се разпространява, бе. Зеления остана само. Не, защо, бе? Каква представа за човека? Усмивка. Смирен, весен. Цимерен и нахален. Но все пак аз се сгъмна. Аз съм. Искам отново да се върна да държавата. Това е града. Не знам какво са какво. Кой от изброените не е зимния спорт? Рафиран. Не, за какво не го натисна, бе? Трябваше да взема зеленото, сега ще ме взема. Зеленото! Не, бе! Какво е станало, когато пинбол е излагал? Изголих там. Но все пак аз съм си на първо място. Защо? Детилката на коя страна е била Нефис? Египет?